искала да се върна на нещо, което е основно за мене и може би най-важното като практика, като художествена практика, това е именно рисунката. Много се радвам преди малко, че Гради Аса спомена за тази изложба, която преди няколко дни приключи в галерия Интро и дом Борис Христов. Там се бяха представени майстори на модерността и съответно поколенията. Нещо като огледален образ може да се каже, как това графично наследство, ние наистина имаме изключително богато графично наследство, което следва да бъде устойностено и бих казала нещо повече теоретизирано. Може би един от основните проблеми на българското изкуство е липсата на достатъчна теоретизация и по отношение на рисунката би било изключително важно да има не само музей за графично изкуство, приветствам тази идея и мечта, може би на Гради, но също така и арт-фестивали, най-различни галерии, които обръщат специално внимание на рисунката и изкуствоведи, които да разглеждат вече, да анализират теоретично рисунката. Защо рисунката? Както всички знаем, рисунката е основа на всички визуални изкуства. Тя е не само емоция, преди малко Гради пак спомена за колко важността всъщност на емоцията в съвременното изкуство, но тя също е инструмент за изследване. Рисунката е мисъл в пространството. Тя е, може би, тази връзка между вътрешния свят на художника, вътрешния екран и това, което вижда навън. Тоест, рисунката е изключително чувствителна връзка. И затова избрах именно рисунката като на поглед, като обект на наблюдение в българското изкуство, но няма как да не го свържем с западните тенденции. Защо наследството, което ние притежаваме и което е изключително повлияно от модерността, нека припомним, че края на 19 век се създава художествената академия, която тогава се е наричала, доколкото си спомням, рисувалното училище именно. И там се усеща вече влиянието на модерността. По-късно, първото десетилетие на 20 век, тази модерност също присъства в генетичния код на българските художници, на рисунките им и се наблюдава тази лекота, лежерност, която след това, разбира се, изчезва по времето на социалистическия реализъм. Но моя въпрос, който си задавам на себе си, къде е ядрото всъщност на българското изкуство? Кое прави българското изкуство наше? Кое прави българското изкуство българско, по друг начин казано? Къде е тази идентичност? И задавайки си въпроса, всъщност стигнах до мисълта, че ядрото се намира в едно много особено чувство към формата и към материята, както и към наратива. Почти всички автори, например, можем да споменем за изложбата на Станислав Памукчиев, също така тази изложба, която повечето от нас видяха вчера. Почти всички автори по някакъв начин имат едно особено емоционално чувство към формата и материята, което не винаги присъства в западното изкуство. И съответно тази връзка следва да бъде теоретизирана, обяснена и по някакъв начин отстоявана. Това не означава да останем в локалното. Вече не помня кой каза в предишните презентации за необходимостта от излизане от локалното. Всъщност за мен една от перспективите на българското изкуство е вписването в глобалните теми, съвременни перспективи и същевременно запазването на тази идентичност. Но тя може да се запази само когато се осмисли, обясни и теоретизира. Димитър Грозданов също показва
отварям една скоба, тази връзка с материята и формата, там формата вече и материята се превръщат в енергия, в енергиен заряд и се наблюдава едно желание за трансформация. Това много често присъства в българското изкуство. Било то осъзнато, било неосъзнато. Ако приемам, че това е ядрото и ако приемам, че има нужда от неговото осмисляне, следва да помислим как това ядро може да бъде внедрено по някакъв начин в глобалната перспектива или как българското изкуство може да стане глокално. Другия проблем за мен е необходимостта от излизането от наратива. Повечето рисунки присъства винаги една история, една привързаност към формата, която вече постмодерността, разбира се, изтрива. Следва тази привързаност към наратива също да бъде теоретизирана и обяснена. Като заключение спрямо необходимостта от осмисляне на графичното ни наследство и как то би могло да се свърже с съвременните перспективи в изкуството, може да се каже, че формата сама по себе си може да се счете за история. Тя сама по себе си носи в себе си историята. Така че това е един от пътищата за мен, по които можем да избегнем този илюстративен характер, тази наративност, може би твърде преекспонирана. Искам сега да ви покажа някои автори или някои направления в съвременното изкуство, които по някакъв начин резонират с тези тенденции, като връзката с технологиите, с науката, и това фактически също преминава през рисунката. Рисунката мислена в пространството. Забелязвам също необходимостта от излизане от рамката в много изложби и мисленето на творбата в пространството, което също следва да бъде развито. Как бих могла с мишката да продължа, да дефилирам? Да сменям... Само с скрол. Аха. Да съм, че не го виждам, но така. Те са на страници отредени. Да. Боряна Петрова, не знам дали познавате тази млада художничка, тя живее в Париж и тя изследва рисунката, връзката на творбата с пространството. Много често нейните инсталации, видеоинсталации са перформативни и тя не мога да... Аз работим. Избега мишката. Да. За перформативни тук става именно за излизането на рисунката извън хартията като основа. Това е една от тенденциите, която се налага през последните години, например в Франция, как рисунката се изживява като един жив организъм, който излиза извън границите, очертанията на творбата и завладява пространството. Разбира се, тези експерименти около рисунката се базират на едно солидно наследство, защото рисунката също е знание, което ние предаваме именно в художествените училища, и академията остава едно от училищата, които са на доста добро ниво. Това знание вече не е толкова, е прекъснато по някакъв начин, например във Франция, с това познание, или рисунката като изчисление, като способност за пресъздаване на света. Тя успява по някакъв начин да внедри това познание през перспективата на съвременното изкуство. Сега, ето тук, например, се вижда, не случайно тази инсталация се казва Расин, което означава корена. Ето тук виждам корена с българското предаване на рисунката като познание, това, което сме учили, например, в художествената гимназия.
как тази идентичност всъщност се запазва, въпреки че авторката се вписва изцяло в кодовете на съвременността и на съвременното изкуство. Разбира се, тези практики няма как да не бъдат свързани с това, което се случва в 70-те години, като перформанс, като акции, как рисунката вече е мислена през тялото, през инструментите, през различни диспозитиви. Триша Браун като хореография, едновременно с това художник, Карол Шниман с легендарния си перформанс, когато рисунката става следа от подсъзнанието, Ребека Орн с нейн пенсил маск, с тези инструменти, които всъщност отпечатват рисунката като движение и така нататък. Тялото като инструмент. В момента във Франция в това течение се вписва Бернар Монино, който е доста близък до Боряна Петрова, от гледна точка на мисълта на графичната следа в пространството. Той рисува с сенки, това са рисунки като ефемерно представяне на образа в пространство, т.е. подреждането, композицията на предметите, отпечатвайки сянка ефемерна върху стената, се считат за рисунка в пространството. Мишел Пейзан е един много любим автор, който беше в България и би желал да създава проекти с български автори, именно защото тук умението да се рисува за него е много ценно, то до някъде е изгубено в Франция след налагането на концептуализма. А той се връща именно към рисунката. Той използва eye tracking като техника, която се използва обикновено в комерциалните практики. Това са движенията на очите, които се записват и фактически този запис създава траектория. Тази траектория се дигитализира и той всъщност я превръща в рисунки. Той рисува без ръце, само с движенията на очите и успява да рисува не само по наблюдение, тук примерно виждаме една сцена как рисува модел, но също така и по памет и изследва пространството. Т.е. рисунката е тук наистина движение в буквален смисъл на очите. Той рисува това, което вижда в буквален смисъл. Мишел Пейзан е автор, който действително има как да се свърже с български, той е направил, има такъв проект в момента с български художници около тази технология. Един друг мой любим автор, който между другото видях, че участва в проекта Тухлата, е Антони Райжиков. Малко ще кажете, се отдалечаваме от темата за рисунката, но не чак толкова. Тук, например, той създава софтуер, програма, която му позволява да записва вътрешните състояния на тялото, като ритъм, пулс, стрес и така нататък, и да ги превръща в звукови вълни, или дори може да се нарече експериментална музика. Но тази експериментална музика също така има графично изображение, т.е. тук звука е за мен един вид рисунка. Това е рисунката в едно разширено понятие. Бернар Монино беше автора с рисунката на сенките, нарича този тип инсталации и рисунки разширена рисунка. Аз самата се вписвам в тази дестинация, така да го кажа, на разширената рисунка. Тоест рисунката излиза, пак казвам, извън хартията и тя може да бъде дори ментална проекция, ефимерна проекция. Антони Райжиков работи около тази визуализация на движението. Тук става дума за движения на бактерии, които той наблюдава с микроскопи. След това тези движения са пресъздадени чрез тази програма, която той създава и нарича сонификация тази система за пресъздаване на движенията на бактериите в образ и в звук.
Тези звукове също може да се наречат едни невидими рисунки. За мен всяко едно движение, и това на бактериите, всъщност е рисунка. Има една друга авторка, която работи в подобно направление между изкуство и наука и е свързана в някаква степен с биотехнологиите, и това е Аксинья Пейчева. Тя рисува буквално с бактерии. Не можах да намеря точно нейни повече изображения да ви покажа, но тя рисува обикновено портрети и други образи, като използва живия свят като артистичен материал. Това също е един вид разширена рисунка и за кратко бих искала да ви покажа моето направление на тази разширена рисунка, как от наблюдението под микроскоп, тук, например, започнах преди 6-7 години с една капка вода, виждаме екосистемите как се сменят и как всъщност това наблюдение под микроскоп ме поканва да завладея пространството с рисунката и всъщност микрокосмоса да стане видим. От този микрокосмос се проектира на най-различни основи, като не само на хартия, на най-различни основи, като прозрачни медиуми, инсталации и така нататък, докато в крайна сметка рисунката сама по себе си не става жива, както при Аксинья Пейчева. Тоест, рисунката биологично жива, тя се създава с живи организми, които еволюират, трансформират се и като всяко живо същество умират. Когато рисунката умре, тя се превръща просто в натюрморт, в буквален смисъл, или в артефакт. Моето желание на рисунката да стане автономна ме наведе на идеята да създам една машина за живи рисунки, не просто да рисувам с бактерии, с помощта на микробиологични инструменти, а да се създаде истинска машина за живи рисунки, сега ще ви покажа, ето я, която да генерира образ почти без намесата на човешка ръка. И тук виждаме, например, микроводорасли, които се развиват ето в среда и които благодарение на светлината и на хранителната съставка, като агар-агар, генерират много бавно, едва забележим образ. Рисунката всъщност излиза, разбира се, от рамките на това, което разбираме под рисунка, но тя продължава да се развива и перспективите за българското изкуство, според мен, са именно това внедряване, да кажем, на графичното ни наследство към новите посоки, една от които е направлението изкуство и наука и технологии. Благодаря ви.